Значи, специално за вас, сега го риба. Бат Мирче тук, гледайте, вадица е на байдитър. Свина е бая. Чекай само да видим дека е конеца, тук некъде долу. Вод лабучините на езерото Деле Розе. В Италия сме, значи, яла пастръмката е тука. Иначе, може и не може да ви има, я бегам на човеко. Опня помуцката. Дай малко помуцката. Джасня малкичко само, джасня. Само малко, дръмни да усети, оти си ти тука, разбираш. Иначе, да докара се опини само, моите. Така, пушти и само малкичко и пушти. Не, значи аз си пускам, а значи имам задете. Яла, че дойде, наред. Там, в Зиян. Една ми ръката да е... Смена, сак ще сме. Съответно. Вредно ли беше, ще видим тук по план? Вредно беше тази ми най-голямата риба до сега, що имам фатена. Една пастръмка салмоната от 5 кила. Значи... Един сад се бора с уня. Мрежата и она е тук, не се смей много. Помощи кой е тук? Яла, сега че излезе. Ай, мрей, не се срамови. Аха, дръж. Упин ме тази. Знаеш, оди до тука. Оди до тука и на странично клизе, че тя изкараме. Ако сакаш, може и аз да ти помогнам до това. До края само до плит. Изпря горе, така ти отнесе всичко. Така изпревай. Помуцката. Айде, тука. Да, аз да докопам, да. Нейче. Чим прави така, готово. Не и се дави само ти. Чим мога да пропади надолу, тия и си последните сили. Ще малко издържи. Там, яла. Вече са опини. Дай тай коша там. Дай та канта. Вали, парчак. Пушти долу да се види колко е рибата. Вали. Айде нека честито. Хвала много. Си хванете вята каква. Гледай, що е това. И гледай, сега закачил тук по муцката. Я дека е закачена рибата, иначе. Може, не знам как да ви кажам, туритан, гледай колко вас према човеците. Я рибата. Колко мислиш да тежи? 5 кила. 5 кила риба, значи. Я и икри има купенци се помоча. Икрите може тук директ право да ги пръжим. Кавиар. Мале муцкале. И това е това, драги гледачи. Пукна по муцката. Мале постръмкале, човек. Знаеш ти кидай ръката? Верувам, гледай колко е. Тая опина. Гледай само коремо колко си е. Тая е препана са, аз със сик. Стисня за коремо малкичко. Дей, тръд. Туди само да се сека. Туди да се да. Не, просто на края. Там снима на края. Това отгоре. Да. Стиски коремо икрата, трябва по-стрело да плачеш тук повече. Стиски, шо може повече икра да излезе толкова по... Свака час, бай Вирчо.